Здравейте, приятели! Ще ви разходим мъничко из Дъблин, столицата на Ирландия. Дъблин е основан през 9 век от викингите на южния бряг на река Лифи, като днес се простира съответно и на двата бряга. Дъблин буквално означава черна локва. Дъблин също така е и града с най-много пъбове на глава от населението. В света пък се нарежда на 4-то място по изпита бира. Казват, че има над 1000 пъба в самия град, някои от които са на по 100-200 години. На мен ще ми е много интересно да посетим някой такъв пъб. Също така много ми се иска да имаме време да стигнем и до пивоварната Гинес или пък поне да си пинем един хубав истински ирландски Гинес. За тези, които се чудят защо снимам докато самолета каца, ще кажа веднага, защото нямахме достатъчно време, не снимахме много, има само един видеоклип от дестиларната на Джеймсън и няколко снимки, които ще ви прикача и ще ви разкажа накратко как си изкарахме в Дъблин. Да се разхождаш по улиците на Дъблин е много приятно усещане, хората са много позитивни, а пък на моменти се чувстваш сякаш си изляза от някаква приказка, тъй като сградите са по на 2-3 века и все едно ще ти излезе всеки момент някой герой на братя Грим. Само да се чудиш добър ли ще е, лош ли ще. Оцелихме и хубаво време, с изключение на малки моменти, както тук се вижда. Беше така малко по-ветровито, но основно около реката. В малките улички не се усещаше този ветрец и полъх. Времето беше много хубаво, небето беше ясно, слънчево, което за Дъблин на 24 януари смятам, че сме си улучили топ време. Дъблин, освен домът на Гинес, е и домът на едно от най-разпознаваемите уиските в света, а именно Джеймсън, чиято дистилерия успяхме да посетим. И за наш голям късмет имаше места за обиколката с дегустация в 11 сутринта, което ще рече, че започнахме деня си с няколко малки чашки и уиски. Добро начало на деня, какво да кажа? Дестилерията отваря врати през далечната 1780 година, но в наши дни е действащ музей на тази кихлибарена течност. Това са портретите на Джон Джеймсън и неговата съпруга Маргарет Хейт, като те са имали не едно 2 деца, а цели 8 сина и 8 дъщери. Тук изчакваме докато нашия гид дойде и започнем това интересно преживяване. Интересното за Джон Джеймсън е, че всъщност той е бил шотландец. Представете ли си, шотландец да създаде най-известното ирландско уиски. Неговият тъст пък е бил производител и то на един от най-известните скочове. Голяма част от ценителите на уиски казват, че Джеймсън е едно от най-меките и приятни уиските, които са създавани някога. Толкова е меко, че бих го пил дори да не носеше моето име, са думи на самия Джеймсън. А вие дали сте съгласни с него? Опитахме 3 вида уиски, един от които казаха, че не е за експорт. Разбира се, купихме си доста неща, които да занесем в къщи. Дадаха ни такъв сертификат за амбасадори на Джеймсън. Определено препоръчвам, ако ходите до Дъблин, да намерите час-два и да се отбиете до дестиларната на Джеймсън. Обиколката на дестиларната с включена дегустация, мисля, че беше около 20-25 евро, но може да си направите справка предварително. Предполагам, че могат да се купуват билети и онлайн. Успяхме да се насладим и на катедралата Крайстчърч. В двора има статуя на бездомен Исус, която е дарена от анонимен благодетел и целта е да се привлече вниманието към проблема с бездомните хора. А творбата е дело на канадския скулптор Тим Шмалц. И да, имаше Гинес, даже няколко, а като цяло храната в Дъблин също ни хареса. Все пак за 24 часа не можахме да опитаме кой знае какво, но със сигурност някой ден ще се върнем отново в Дъблин, за да може да му се насладим поне за 2-3 дни. Това беше от нашия кратък престой. До скоро!